Детската кожа е много по-нежна от кожата на възрастния човек. Тя реагира на всички климатични, температурни и климатични условия. Също така кожата им е по-тънка и имунната система не е напълно развита. Грижата за детската кожа през зимата е свързано с всяко действие от ежедневието, къпане, обличане, разходки. Аз препоръчвам да се ползват продукти, които са хипоалергенни и не съдържат изкуствени отцветители. Почистването е от изключително значение за хигиената на детето. То трябва да се извършва с подходящи продукти, за да не се наруши кожната бариера. Такива продукти има на Биодерма, Юриаш, Авен, Мустела. Те стават за коса и за тяло. Ежедневната хидратираща грижа е задължителна. Нежната кожа е защитена тогава, увлажнена и също така много еластична. Важно е почистването на лицето на детето и на бебето. Подходящи продукти са мицеларните лосьони, които са предназначени за тях. Те не дразнат очите и не изсушават кожата. Използват се на памуче. През зимата подходящи са кремовете, колд кремове. Те са с богата текстура и предпазват от студ и вятър. Такива продукти са Мустела, Юриаш, Биодерма, Авен. На Мустела кремът съдържа пчелен восък, който добре успокоява и хидратира бебешката и детска кожа. Използвайте продукти, които да не съдържат изкуствени аромати, отцветители и други консерванти, защото могат да предизвикат дразнене, обриви, алергии и сърбежи. Голяма част от децата страдат от атопична кожа. Атопичният дерматит или атопичната екзема се проявява като суха кожа, червени петна и сърбеж. Атопичният дерматит е хронично заболяване, което не е заразно и обикновено се преодолява с възрастта. Ето няколко продукта на Адерма. Екзомега крем с екстракт от кълнове овес. Те успокояват кожата и ненаситени масни киселини омега-6 и витамин B3. Те имат мощно противовъзпалително и омекотяващо действие. Препоръчва се в комбинация с душ олиото или шампуан пиян. Препоръчвам на майките да използват медицински продукти, защото те са с доказано качество. Надявам се да съм ви била полезна и ще се радвам да посетите нашата аптека Витания за консултации.